течение. Тогава що ги слагаш? Почва символично. Всъщност тунел е всъщност не възможно. Добре. Hi, we're a safe place. My name is Eva, and my team members are Nikki, Kosa, and Nikki. Hurricanes are danger only for coastal villages. They are formed from warm water, ice, and strong wind. From the year 2000, there are on average 27 hurricanes per year. Each year about 650 people are killed, and the costs of devastation are evaluated at more than 18 billion euros. More than every 10 years, there is a hurricane that kills 10,000 people. As an example, the hurricane in Haiyan, which hit the Philippines 2 weeks ago, killed 10,000 people and left 600,000 without home. The unfortunate part is that we're 2013 and from one hurricane 10,000 people can be killed. We believe that it's time to change that. Unlike the team before us, wouldn't provide personal protection. We will prevent the hurricanes for all of us, not only for ourselves. For this we are here. We invented an alternative way to survive. Here is a prototype of our device. Let me explain the key parts of our method. We will use our cement screw, which will turn and pump the cold water. The problem is that the water filament must be inclined. On the top of the mechanism is a propeller in its rotation that will turn a rod. The cold water will wake the power of the hurricane, and the more water in the pipe is better for all of us. The unit will cost about $500. Of hundreds of thousands of human lives. If you want to follow us, please go to our Facebook page simply. Thank you. Тук обаче още доста време. Какво искате още да ни разкажете за изобретението? Може на български. На френски. Всъщност, когато това се върти, ще... Всъщност, те са произведени от вятър, силен вятър и топлата вода. Това ние ще направим така, че има перка, която седи над земята, която ще се върти и ще изпомпва студената вода, която е това символично студена вода, ще изпомпва нагоре и студената вода няма да позволява на хурикена да се увеличава. И така няма да стигне до населено място. А къде ще седи това? Това ще седи близо до градовете, на брега, където това е помпата. Да, ще бъде във водата и така няма да има проблеми. Защото района
урагана е силен, той ще намали скоростта си. И т.е. това няма да има Никакви толкова поражения. големи разрушения, като клипчето. Той е слаб, дори може и да не удари града, да не стигне до него. Единственият проблем е, че обикновено към крайбрежието водата е с различна температура и това трябва да бъде доста по-навътре. Това по принцип няма проблеми, защото тръбата може, не тръбата, ама Архимедовия винт може да бъде дълъг и това по принцип няма проблем, защото перката ще си седи на брега и при всички положения вятъра ще върти перката и водата ще се качва нагоре. Каква информация получихте за това? Първо погледнахме за ураганите и после мислихме много време и много варианти измислихме и накрая се сетихме, че стигнахме до този вариант. Обсъждате ли го с някой? Виновник. Обаче метод някой преподавател, вашите родители? Не, но намерихме търсим информация. И Google намерихме информация за Архимедовия винт и за образуването на органите. Как изчислите колко струва? Колко ще струва? Трябва да се прецени колко струва една такава перка, да се намери нейната цена. И всичко останало е за Архимедовия винт. Те може да се направят. Не, всъщност това е все едно като вятърна електроцентрала, обаче малко по-различно. И Архимедовия винт... Урагана, част от урагана сама работи за нас, защото когато урагана почна да наближава, вятъра идва и завърта. Тоест се завърта и Архимедовия винт и изпълнва студената вода на повърхността. И т.е. урагана се забавя. След това като се върти и това се върти. Не трябва това да се върти, трябва цялото да го запасне. Цената я взехте. Как измислихте колко струва? Проверихме в Google. Аз проверих колко струва такава перка. Струва около $30,000. От ВЕИ, от обновяемите. Да, струва около $30,000. Разбира се, цената, която казахме, е приблизително, не е точно сметната. А който според вас може да го направи това нещо? То може да се започнат да се правят такива в градовете като Филипините, защото там имат много урагани. Стават и те може би да започнат да произвеждат такива неща, за да няма поражения върху града. Не да има поражения в града, защото както видяхте, може да... Водните басейни, те са постоянно, имат решение. А за вашето решение какво всъщност ще представлява тази стойка, която държи в цялото Всъщност това е земята. Това е земята и сега почва морето. И това е студената. Това е перка, да кажем. И тук е перката. И тя се върти. Архимедовия винт ще трябва да е около 15 градуса. И като се върти, водата се изпомпва се нагоре. изпомпва нагоре чрез тръбата и излиза на повърхността. И студената вода, която е отдолу, излиза на повърхността. Да. Знаете ли дали има подобни решения на вашето? Някой да мисли или просто проверявате други решения за ураганите? Са мислени? Не сме проверявали, обаче знаем, че отбора преди нас, нали, измисли начин, нещо като палатка, която те пази от урагана. Всъщност сам можеш да се предпазиш от него, а не всички да се предпазят. Защото едно е да се предпазиш, нали, в смисъл ще се предпазиш от урагана, но няма да има къде да живееш никога нищо друго. Дали има подобни на вашето решение?
Сметаш си. На 12, той е на 12. Аз съм 10. Аз съм 22 форма. И тя от 20 по-особено. Аз съм от френското училище в Търго. Аз съм до екстенета. Препоръки. Много интересно, много хубаво, че има макет. Но наистина проверете във вашия клас решение, защото това са различни класове. Вие търсите глобално решение, доколкото предишния отбор търсеше индивидуално. Тоест проверете какви други възможности има. Винаги когато разглеждате нещо. Не е лошо също да обмислите факта, че всъщност, за да може това да сработи, трябва да знаете къде ще го ситуират. В смисъл такъв, че вие разчитате на това, че ще има много вятър. Обаче, ако вие спрете вятъра, няма да се върти пет. Дори това. Тоест, трябва да го ситуирате на някаква финална дистанция, която е достатъчно надълга. За да ви... Да, обаче то намалява потока на енергията. Ама той идеята... Когато вятър идва от урагана, той завърта перката. Да. И всъщност завърта Няма се... да има спиране на вятър, защото той ще идва от урагана. Урагана идва от топлата вода, и от силния вятър. Да. Перката се завърта. Така не може да бъде на брега. Ние мисълта, не трябва да бъде някъде. В морето преди да стигне до брега. Защото ако е стигнал вече до брега. И да е една много голяма система, значи едно такова, то никакъв ефект. Тя каза, че трябва да има много И такива... може би трябва да подчертая, да намери полезен ефект и във времето, когато нямаме ураган. Значи ето тя да се произвежда. То генерира и енергия, защото тъй като това е... Да, защото Браво на вас. Страхотно. Успех. Кристио, правя пляски, бе, тат. Пляски, бе. Пляски. Нали, вода, значи даже покажете такива решения. Това е измислено. Покажете се наистина като... Те сега го измислят. Как да ви кажа? Нали, хора, които търсят някакви... Разбират ли? Да, технически или технологии. Абе, най-малко може да се съветвате с родителите си. Абе, вие съвсем всичко скрито там го правите. Примерно. Изобщо скрито. Как да не е скрито?